И здравейте всички от VBox 7, аз съм Minecraft Donald World и днес снимам моят... Мисля, че това трябва да е 6-ти епизод на менеджер мода ми с отборът на Sunderland. И да започваме матча срещу Wolverhampton, само да зареди тук. И да, говоря по-тихо, защото е вечер пък. Не мога да развикам и да, пуснаха само Гиан в игра. Киргиакос, Валкхам, Гарнер. Да, на 4. Миналия матч, който изиграхме, беше срещу Саутхемптън. Той завърши при резултат 2-2. Не съм качил втора част, в който се вижда моя втори гол и изравняването. Гарет, Ел Идрис, Асамоа Гиян, нагоре към Киргиакос, навлиза в наказателното поле, изстрел на Киргиакос. Вратаря се намесва. Сега само Гиян ще центрира. Какъв пропуск там. Ето. Имаше потребител, който каза да се стигна при ъгловите удари. Видяхте какъв хубав удар може да отправя. Там аз отправих дори сега. Какъв шанс за Wolverhampton. Грешка при завършващия удар. И удар от нашата врата. Какво ще направи там? А само Гиян не е играл. И трябва да навлезе във форма, поне 3-4 мача изпусна той. Той не беше контузен, реших да му дам малко почивка, защото беше доста, нали как да кажа, злоен. Ето го и сега и него. Той подава към Гарнер, Гарнер там. Изстрел на Гарнер, какъв пропуск и на Гарнер. Първото ни положение за този двубой, вече 14-та минута, като домакини срещу отборът на Wolverhampton. Трябва да се постарям да вземем 3 точки, защото иначе това няма да ни помогне, защото просто трябва да победим. Да, епизодите стават около 15-16 минути. Намалих малко бройката на клиповете, които качам, поради това, че нямам много време. Ще наваксвам през уикенда. Сега Гарнер. Ще направи Гарнер. Изстрел. Центриране на Гарнер към Асамоа Гиян. И виждате какъв гол на Асамоа Гиян. 20-та минута отбелязва за 1-0. Ето отново вижте тук. Какъв хубав удар там. И Асамоа Гиян е безгрешен. В 21-ва минута резултатът е открит. Асамоа Гиян влиза и бележи още в първия си двубой. 20-тина игрални минути след като двубоят започна. Асамоа Гиян показва своята класа. Гарнер там много добре се представи през тези 2 епизода, които бяха. В смисъл, когато заместваше Асамоа Гиян. Асамоа Гиян. Какъв изстрел на Асамоа Гиян и вратарят. Този път успя да се намеси подобаващо и да спре опасността. Гарнер щеше да подаде и да изведе Асамоа Гиян сам срещу вратаря, но... И сега каква грешка на Кънингън там. Бойтрут. Изстрел на Бойтрут и какъв гол за Wolverhampton. 32 минута Бойтрут отбелязва изравнителен гол от невероятна дистанция, просто голяма дистанция. Успя да подложи вратаря и нямаше никакъв шанс за да спаси тази топка нашия голкипъра ни. И да, резултатът е открит и за отборът на Wolverhampton. Ето виждате, че доста трудно става положението тук, защото всеки отбой, срещу който се изправим, ето както ви казах, първите мачове е добре. 3-4 победи, но всеки отбой, срещу който се изправим, започва да не се противопоставя и то много добре. И което ще ни затрудни. Това трябва да бъде нарушение в полза на наша полза. Да. Мислех, че е в полза на отборът на Wolverhampton, но съм се лъгал. Сега хубав пас на Асамоа Гиян към Гарнер. Какъв гол! А не, това е аут. Каква грешка.
моя грешка. Само Гиян ще центрира отново за корнера. Лошо центриране от страна на само Гиян. 43-та минута, резултатът е 1-1. След голът на Бойтруд в 32-та минута, който върна Улвърхемптън в този двубой. Ще видим във второто по време какво ще се случи, дано нещо хубаво се случи тук, за да можем да успеем да се проборим за първата позиция. Сега сме трети или четвърти, не съм много сигурен. Защото имаше потребител, който каза, че през повечето епизоди си оправям настройките, а трябвало да играе. Ето, започнах да е. Преди това си направих състава. И сега какъв шанс за отборът на Улвърхемптън. Рикетс там изпълняваше пряко спорен удар от стената, корнер. Бойтруд ще центрира. Трябва да свърши скоро по времето, защото може да ни застрашат и да, нашия вратар излиза и лови на сигурно. Изпраща топката напред. Там добра игра на Гарднер. Гарднер сега се открива сам срещу вратара. И това е съборене там и това е пряк свободен удар сега за нас. Само Гиян. 19 метра. Добър изпълнител е само Гиян. В ръцете на вратаря Марай с номер 20. Би трябвало да приключи по времето, защото много се забави нещо играта. Явно трябва да отбележим гол. Дали ще успеем там? Каква греда! И това е край на първото по време, 33-та минута. Улвърхемптън ни изравниха след първия гол на само Гиян в 7-та. Мисля, че в началото на матча само Гиян след невероятен удар на Гарднер с допълнение. Само Гиян форми за 1-0. Ето го отново само Гиян. И какъв разочароващ изстрел на Гиян. Да, започнахме вече второто по време, 48 минута. Резултатът отново се остава същия, 1-1. Сега е Идрис. Новото попълнение, което за сега не сме видели нищо от него. Нищо по-специално. Каква хубава игра в плюсите. Удари, това е какъв гол на само Гиян. Навлезе, излага един играч на спринт го мина 51 минута. Само Гиян оформя резултата 2-1 в наша полза. Ето виждате, не беше спрян и при много малък ъгъл отбеляза. 2-1. Много хубав гол и много важен гол. Той ни помага за тази победа, тъй като тя е много важна. Сега е Идрис. Гарднер. Нека да видим дали Гарднер ще успее да отбележи там. Той отново е съборен и това отново ще бъде удар. Пряко съборен. 26 метра. Нека да видим само Гиян какво ще измисли този път. Много разочароващ удар. По-точно удара станали Браун там. Браун успя ли да се пребори с футболистът на Улвърхемптън? Не. Кънингън. Ето го основният играч на нашия отбор. А само Гиян. Стрел. И това е трети гол. 3-1 Гарднер. Разгром. 3-1. Гарднер отбелязва третия гол. Петия в неговата... за него в този сезон. 3-1 и Улвърхемптън, както се вижда, предприемат някаква смяна. Но все още не знаем каква ще е тя. Гарднер към Гиян. Гиян връща към Гарднер. Грешка на Гарднер. Идрис. Новото попълнение. Както казах, от което не сме видяли абсолютно нищо, никаква игра. Макар че би трябвало да се покаже с нещо. Ричардсън. Киран Ричардсън. Там добро владение на топката от страна. Футболист на Улвърхемптън, но Браун с невероятна намеса. Защитника. Но само Гиян е спънат, защото нямат друга възможност за да го спрат и смяна в отбора на Улвърхемптън. Сега само Гиян 24 метра. Да, прекалих с силата, с която да стреля Гиян. Резултатът е 3-1 за сега и ще видим как ще приключи
този двубой. Ще се опитам да вкарам поне още едно попадение. Гарет. И какъв неточен удар на Гарет. Не можа да преправя гъла и да парира вратаря на място, но не се знаеш какво. Отново Гарет. Добра игра на халховете в този двубой, колкото и да не се включват в играта. Ето отново Гарет, втори много крив удар. Неточно, защото не в очертанията на вратата сега. Браун там. Отново невероятна проява на Браун и само Гиан изгуби, не може да бъде перфектен. Браун, отново Браун. Гарет искаше да подаде към Гиан, прекъснат пас. Кларк, той към Лойд Тру, голмайсторът този двубой за отбора на Увърхемптън. Отново той отнема топката от Гарет и Владе ще последва центриране и изчистване с крак. Тъч в полза на Увърхемптън. Какво ще направят сега? Дали ще ни затруднят поне малко футболистите на Увърхемптън? Каква грешка там? Не знам точно. Не, това е изчистване от наша страна. Корнер в полза на Увърхемптън. Бой Тру отново ще изпълнява. Добра играта на Каринган, дали ще се пребори Волхън. Без двама играча никой не може да спре този удар. Браво на Мигнолет. Вратарят ни се представи много добре срещу тигрите, така ги наричат отбора на Увърхемптън. Сега Гарет. И това отново е пряк свободен удар и само Гиан ще се нагърби с този пряк свободен удар. Не точно с десния крак. Не му дойде удобно мястото, откъдето трябва да изпълни пряк свободния удар. Волкън към Ел Идрис, новия играч. Дали ще направи нещо Ел Идрис. Изстрел много лек удар, който ни затрудни вратаря. 87 минута. Вижда се, че този матч ще вземем 3 точки. Заслужено показахме, надиграхме отборът на Увърхемптън с втората част, докато през първата в началото владихме нещата. Втората част на първото полувреме те долу-горе започнахме да играем равностойно, тъй като те вдигнаха малко темпото на игра. И след това ние през втората част дигнахме темпото на игра. Летвата, както така се изразя, дигнахме летвата още по-високо и те не успяха да се преборят с нея. И резултатът е заслужено в наша полза. 3-1 Киргиакос и защитата ни доста отмаля. И започват атаките на Увърхемптън, които чуть бързо паскаме само Гиан. Това би трябвало да бъде край на този двубой. Да, край 3-1 наша полза. И да, това беше от моя епизод. Да, новия харесал. Чао!